Господин Томов в доклади по писма. Благодаря. Колеги, две неща. Преди 2 дни, мисля, докладвах за сведение едно искане за достъп до информация на господин Петър Анастасов, заведено под номер входящ ЦИК 00580 от 7 септември. Междувременно проучих информацията по случая. Личното ми становище е, че процедурата, по която е сменен всъщност представителя на БСЧ и Пловдив, предишният представител е сменен с господин Манов, напълно съответства на нашите правила. Но тъй като имаме искане за достъп до информация, бих предложил да изберем комисия, която да подготви отговор до лицето, което иска тази информация, и евентуално да се съберем в понеделник да свършим тази работа, ако при нас продължа да работя по случая, или да се събере комисията. Моля? Искането е за достъп до информация относно това дали е одобрен за член в Обществения съвет към ЦИК господин Стефан Манов и с кое решение. В Обществения съвет към ЦИК членуват, да обясня това, ние го знаем, разбира се, организации, и всяка организация има правото да заменя своя представител. Такъв е случая. Той е избран за представител на Българското сдружение за честни избори Пловдив. Такива утвърждаване на представителите на организациите в Обществения съвет няма практиката да минават през одобрение на ЦИК. Ние одобряваме новите членове, организациите членове, които кандидатстват за влизане в Обществения съвет. От тази гледна точка, лично според мен, нищо наредно не се е случило, но е редно комисията. Тъй като не е намерил решение на Централната избирателна комисия за одобряването на господин Стефан Манов като член на ЦИК. Очевидно не е съвсем наясно, че ни одобрява организация на персони. Благодаря, господин Томов. Позволете ми 2 забележки. На първо място, когато се иска достъп до обществена информация, не става дума за нередни неща, извършени в ЦИК. Да, ЦИК не е извършила нещо нередно и не би трябвало да го предполагаме. Оттам насетне, във връзка с това, че ЦИК няма практика, аз бих казала, ЦИК няма законово задължение, нито с оглед разпоредбите на Изборния кодекс, нито с оглед решението, което самата Централна избирателна комисия прие. Това е само единствено за корекция на изказа. Да не останат лицата, които ни слушат с впечатлението, че става дума за практика, не става дума за норма. Продължете, господин Томов, с предложение за комисия. Колеги, упълномощавам за 2 минути госпожа Ганчева да води. Да, колега Томов, продължайте с доклада си. Благодаря. Аз нямам конкретни предложения за член. Може би който желая да... Не знам. Но нека се съберем в понеделник да го изчерпим този казус. Аз ще събера... Горе-долу съм събрал цялата информация. Мисля, че за половин час можем да свършим тази работа. Може би да предложа на колегата Томов, тъй като мисля, че госпожа Нейкова винаги участва в такива комисии, тя да бъде един член. И може би госпожа Бойкинова, друг член. За какво? За комисия по закон за достъп до обществена информация. Ние имаме ли тази информация? Колеги, много ви моля да определим комисия, тъй като заявлението трябва да се разгледа в определен срок, да ни изтървем срока. Това е процедура по закона за достъп до обществена информация.
думата колега Ивков. Колеги, много ви моля за тишина. Колегата Ивков има думата. Аз съм против създаването на каквито и да е комисии. Ние като искаме да не направим нещо като хората, създаваме комисии, както обикновено. Иска се дадена информация, която е достъпна, да се провери от администрацията на ЦИК, да се докладва и да дадем отговор. Влязала е по едикъв си начин, като представител на коя си организация, която е член на Обществения съвет. Какво ще прави комисия по въпрос на някакъв човек, който... Аз не мога. Иска се информация по строго определен въпрос. Колегата Андреев. Благодаря, госпожо председателстваща. Доколкото аз разбрах от докладчика, искането е по Закона за достъп до обществена информация. С оглед това, ние трябва да спазим и процедурата и правилата, които сме приели, а съгласно тези правила и закона, трябва да има комисия, която да извърши проверка и съответно да докладва дали е налична тази обществена информация. Ако тя не е налична, тогава да насочи откъде следва да бъде изискана тази информация, т.е. пълният доклад, който е на комисията. И в тази връзка аз приемам, като считам, че в комисията, която трябва да бъде сформирана, следва да бъде и докладчикът, а именно колегата Томов. Благодаря, господин Андреев. Заповядайте, госпожо Нейкова. Колеги, според вътрешните правила за изпълнение на Закона за достъп до обществена информация, тази комисия само при необходимост присъства в нея член на Централната избирателна комисия. Тя може да е от администрацията на ЦИК, както преди малко мисля, че колегата Ивков предложи администрацията да подготви необходимите материали и заедно с докладчика мисля, че ще се справят. Колеги, тогава в тази комисия аз бих предложила, ако се обединим около това, директора на дирекция администрация и юрисконсулт по преценка. Заповядайте, госпожо Ганчева. Колеги, докладчика, директора на дирекцията и юрисконсулт по преценка на директора. Колеги, подлагам на гласуване така направеното предложение. В зала, против са колегите Ивков и Цанева, 10 са за, извън залата са Баханов, Христов, Грозева, Мусорлиева, Райков, Цачев, Сидорова и Солакова. Така. Да, продължете. На микрофон преброихме се, нали? Да. Господин Томов да продължи, след което е господин Андреев. Колеги, по повод експерименталното машинно преброяване предлагам